Сега гледам тук Христо Рачев. Монк. Който е от Саунд Нинджейцу. Точно така, много голям. Който между другото взе твоята награда следващата година. Представя си? За една интересен епизод. Да, човек. Супер, брат. Обаче аз го споменавам за друго, че прави нещо много голямо и от Варна. И е супер важен за сцената. Другия, който смятам за важен в сцената, към сцената, е Майт, който е от Бургас. Mm-hmm. Така че хората правят кое което може, а след това сцената го обобщава и не го дели на... Между другото, едни от първите ми изяви са с Монк Христо Рачев. Тогава бяха Base Warriors. Сектор, Монк и съжалявам, че не мога бъркна толкова назад да се сетя за името на другото момче, но да, в Добрич ми беше едно от първите такива изяви. Аз бях на 15, въртяхме някакви куци схеми, за да мога изобщо да присъствам на цялото събитие. Там влизаш на саундчека, не излизаш изобщо. И те пускаха drum and bass и аз бях хост MC и пях рага на патуа и някакви неща на английски. Тук там е някакви бързо. Да, аз започнах така и после всички бяха тапанар, прави неща на български. Никой не го е бече рапираш на английски, че знаеш патуа. Мисля, на никой не му пука и в един момент. Говори ми. Послушах хората около мене. Между другото, докато сме на тая вълна, какво стана с Ask Future? Другото, което сещам, че сега излезе парче на доса с Юбил. С Юбил, брат. Да. Жестоко. Mm-hmm. Там нали направихте с Имера едно парче? Да, където той ме супер... изяжда, братле, е много яко парче. Изяждата. Това са си ваше състезание, за мен парчето е супер. Но, какво се получава? Има ли отзвук навън? Дадо не се е свързвал с мене, иначе отзвука навън е той такъв, дето има някакви българи или хора, които имат наблюдение над сцената. И има... паднал ми е гласа, извинявай, записвал съм. Има хора, които искат да правят събития и ги правят на някакво по-европейско такова ниво. Имаше примерно Фрат и Грайм, брат, които са някакви румънци и са много тегави. В смисъл, те правят не само граймове, някакви неща с електронни мотиви, дъбстеп неща, някакви супер болни. И DJ Doolittle и Сава, като са били по Румъния нещо, те са били така, аре кажете тук някакъв интересен българин да го поканим, те пускат мои неща, те харесват мои неща и са този го искаме в Румъния, тук и сега. Ама твои неща на български? Да, да. И аз ходих и бях на румънците на български и стоя потресен. И сега аз такъв само почвам думите, винаги верги, и те са такива, какво става се едно. Буквално се едно знаеха какво казвам, братле. И е, хора, които не разбират изобщо какво им казваш, скачат, раздават се, беше някакво... Аз не мога да заспа от вълнение, брат. Шутовете, енергията, емоцията, отношението. Това е в ключа. И има доверие всъщност на пичовете, които бяха в Рати Грайм, че няма да изкарат някакъв флешпер там, но наистина момчето ще рапира. Но в крайна сметка те дори да сбъркат момчето, ако не рапира, момчето трябва да рапира. Добре. Дай нещо от твоите, да прекъснем тия. Сещам се... Може би май месец организира един фристайл батъл. Към момента предстои още един февруари месец. Как се зареби? Какво става? Как тече самата организация? Сам ли го правиш? Буквално това беше едно от нещата, които не трябваше да забравям, нали, да говоря за тях. Това е мой въпрос, иначе. Да, беше много яко. Всъщност Християн, да, момчето, който стои зад финансирането и зад, нали, цялостната първоначална идея това да се случи. И Тули, такъв ми се обади и ми вика, брат, има едно момче, иска да прави батали. И на мене направо ми светнаха очите и съм такъв, аз го чакам този човек да ми се обади от толкова много време, за да ги правим нещата. Свързахме се, всичко мина супер. И той беше такъв буквално, нали, давам ти ги тия пари и ти давам пълното си доверие, че ще го направиш като хората. И аз първоначално бях такъв, бате, ще го направя като хората. Стана всичко. Аз съм си песимист, така или иначе, братле. За мен, докато не видя, че партито е невероятно, то няма да бъде такова. И бях по същия начин и с тия батали, но знаех, че бройката хора ще е там. И това, което трябваше да се случи, но не очаквах да се случи това. Разбираш, вярно, че малко батълите бяха като, нали, гейски закани между двама мъже, как ще изчука другия, но енергията, без да го гледаш на видеото, наистина от събитието, беше невероятна. И сега на 5 февруари го правим в голямата зала на Микстейп с 500 лева награда, и Атила и Спенс ще са журита. Аз и Атила ще направим лайв перформанс. Има нещо, което много ми се иска да ти го кажа, но трябва да го запазим изненада.
Ако го обявим, ако го обявим това нещо, че ще се случи, брат. Какво е? Кажи няма, само на нас. Микстейп няма да ги повери тия хора, но просто трябва да, да се довериме. Добре, давай ще спомена хората, които питат по тая тема. Кирил Христов пита кога ще са следващите батъри. 5 февруари. Февруари. А Габриела Командо пита били направо школа, като тя не уточнява за какво, ама аз съм го лепнал тук като въпрос, предполагам да. За... Някъде си. Аз между другото ми направи много хубаво впечатление, страхотно изречение, че ти по време на самите батали забелязваше у самите хора, които участваха някакви минуси. След това им казваше хора, не се прави така. А те наистина някои неща ги прекрачваха. На какво го дължиш това? Реално доста време нямаше батали. Ти си отговори сама, ти си отговори сама. Просто като няма, като няма активна сцена, те нямат никакъв пример. Не за подражание, ами просто за, за обективност, за, за адекватност, mm-hmm. за кое се прави така, кое не се прави така и защо не се прави така. Имаше... Аз съм... Това не ти ли е странно малко? Така ли, че съм драматичен, да... брат, но точно. Извиняй. И имаше някакво момиченце, брат, лелет. Брато, едното момче рапира, другото момче изобщо не е рапирало. И той казва, йо, тук, нали, ти и приятелите, ти сте някакви много зле. И тая тъпа патка... Почва да го, извинявай, почва да го освирква и да му сочи средни пръсти, ама е така му ги, нали, тя е на, на първи, втори да. Ред там, представи си го, и е така с двата средни пръста му ги вре в лицето и он е маняк рапира и, и стоя, брате, аз вече искам да откача, да хвана микрофона и да съм такъв, ти си много проста. Нали, запазих обладание, момчето свърши рунда, той му отговори, свършиха батъла, съдиите се каза какво, какво искат. И, братле, просто хванах микрофона и по най-културния начин обясних, че това тук е някаква градска култура, нали, селенията си я остави пред входа на микстейп. Ела и покажи отношение и уважение към хората, които имат ташаците тая вечер да ти направят сеира. Защото ти си дошъл да гледаш сеир, а уния са дошли да правят сеир. И не заслужават неуважение, особено още от, от преди да са се представили. В смисъл, как ще освиркваш някой, без да знаеш как ще влезе изобщо. И ме дразнат някои неща, че Атила и Прим едно време ги стягаха и даваха някакъв супер пример как се правят адекватни батали, а не как не имаш някакъв клуб, за да направиш някакви батали. И така просто. Да... Значи виж, първо, тя в крайна сметка си е платила ход, за да е там и... Това е отношението. Ма да си ги прибере тия средни пръсти. Другото не? Обаче, нека си ги прибере, ама на нея излиза да ги даде. Ти, ти сега я съдиш, от, защото си горе. Другото, което е, мен много ми да. Напомня тази сцена на това на, на Голока, когато се беше покатерил един тигър и стоя дълго време. Обсъждахме го тук с сплитеца, който ритна бутилката, след това ти излезе да им говориш. Mm-hmm. Аз накарах, извинявай, накарах охраните, които изобщо не ги е беше, да, че да, докато да. Има артисти на сцената, някакви хора е така си танцуват и си правят селфита с тях, се едно, ние сме аниматори на басейн, бе, брат. Си правят, къде си се направи го и след само, той се задържа. Той стоя и си снимаше клипчета и си танцуваха с приятел, като аз отивам при охраната и му казвам, маме брат, извинявай, между другото, свали ги. Да, прав си, че това е тяхна работа. Но там нататък насочваме вниманието на, на всичките там стотици хора към един, който всъщност наистина това е работа на охраната и даже аз на твое място би го насочил към организаторите. Защото те плащат пари на тази охрана. Но да, дълга тема. Мисълта ме става рецидив да се налага организаторите или участниците на сцената да се занимават с публиката. Което не прави добро впечатление. Дай да таковаме, да сменим темата. Айде, да може ли още няколко въпроса и да пушим цигари? Ние имаме време. Но точно това си мислих да направим пауза, не, че ме преценява как си сложил брошките, да не ви да се заглохна. Да. Аз гледах, че Илия се сложи на вързанката и викам я. Да, ама напред е брошките, не навътре към соците. Извинявай, ако има някакъв проблем. Да, имам същия свичер. Пламен Георгиев пита, какво ти е мнението за петилетката на логопедите? Наскоро се здобих с... Вау! Да, имам. Аз имам факано физическо копие на петилетка, човек. Ти знаеш ли, че е направено като PlayStation и гав? Вярвам, че на тариката сега му е. Всички знаят, нали, B-Real има снимка с нея. Невероятно е. Искам да благодаря на Виолета от Търново, която е един невероятен изобразител. Виолета, пиши на мен. Да, даде ми удар. Не, даде ми... Психопатика фонетика, човек, който също е. Да, аз го притежавам този албум от тогава, човек, само дето не беше прашен, разбираш. И да, Animal, примерно 2006-та, някакви такива много култови имена.
и съм много благодарен, ако гледаш, обичам те, човек, просто благодаря ти и да реално притежавам петилетка. Това за мен е един от най-основополагащите албуми за умението и развитието на MC-тата, които са следваща генерация. Защото ако не беше този албум, аз чисто технически нямаше да бъда това, което съм. Аз трябва да ги чуя тия и да си кажа, добре, сега как да стана по-добър от тия. А пък Илия е такъв. Да, Лилия не го кефи. И аз го разбирам напълно. Не, мене той... кла... За мен е клас, аз също вече не е някакъв як албум. Не, че не го кефи, просто е... Той ги е слушал тия парчета, изпълнял ги тия парчета, право. Представата му и сено преценката му за дали това парче е готино, тотално се е размила. Вися, за мен албумите сигурно се чувал. Това е, и правим пауза, е една изложба твоя в даден период от време. Ти си рисувал картини и си ги изложил в една зала. Mm-hmm. И ние като го слушаме, не можем да очакваме, ако го слушаме 2050-та, да е днес. То трябва да ни върне тук. Също е с петилетката. Той отива там и са му слабо нарисувани картини. Това е за всеки се отнася, който е пряк създател. Самокритика. Ами, той знае какво може и чува какво е направил. Не, той не може да го възприеме така като човек, който този албум го е слушал и е такъв, добре, окей, това го има на български язик. Там говори за неща, които в момента не вярваш. Mm. Наивност, ако щеш, грешки на растежа, но те не са грешки. То е терапия. Ти го ваеш и го оставяш там. И ако не те питат, не говори за него. Но тъй като те питат, казваше ми... И това е. Съгласен ли си това? Да, бе, да, на него му е мех. Аз съм минал през това нещо и го разбирам тотално, но аз не съм съгласен с него, че този албум е. В смисъл, това е. Просто за мен този албум значи много повече, отколкото за него. Много... А самите логопед? Не знам за това. Но е... Да, самите логопед. Аз да разбрах за тях от петилетка и след това всъщност чух някакви неща на примерно старите парчета с Йоко и с Ложката. Някакви, имаше също и Умейт, имаха сайт и вътре имаше някакъв определен албум, който не го помня, де беше някакъв микс от всичките. Не съм сигурен дали още го няма и дам да ще път да се го поддържа. Там бяха, кажете, не, точно карнавал и такива. Точно Лукера Бада хип-хоп 1 и 2. Да, да. Е, всичко е Умейтско общо взето. Добре, липсва ли ти на сцената Логопед, като Логопед? Липсва ми Мистер Фриск, ми липсва много. Иначе... Според мен Жлъч Гена Григовор е най-адекватното нещо, което може да бъде продължение на цялата сага, защото Радо има някаква много хубава работа и най-малко си мисли да рапира тук някакви неща, йо-йо. В смисъл, прави си парите, гледа си живота и явно просто му е минал през това нещо. И тия, които са останали активни, го правят по, нали, очевидно най-така... обективния начин, така че не ми липсва Логопед на сцена, защото ние имаме това, което искаме на тази сцена и го имаме по най-добре поднесения начин. Е, това беше добър отговор, бати, кажи си. Не е смисъл такъв, че ние не можем да знаем към днешна дата, ако се върнат като Логопед, какво ще произведат, но там нататък нямаме право. Той е като ти да си отговорен за варенската сцена. В смисъл, всеки е отговорен за живота си, а живота е частен бизнес. Той е решил да работи това, не това и това е. И да, в смисъл, това, че в момента си говорим, че Радо не е в играта, не означава, че до година няма да си говорим какъв як албум са направили на плоча Логопед. Пауза и продължаваме. Ех, как ми се иска. Така, чая сега да видим до къде бяхме стигнали тук с въпросите на хората. Ти имаш още два самослава въпроса, не? Mm-hmm. Е, не, виж, сега половината са ми за албума, така че... Добре. Дръж тогава. Айде, държа. Да. Габриела Командо, как успяваш да бъдеш толкова автентичен? И Кирил Христов, какво мислиш, че липсва на сегашната ни сцена? Ама на кой сега ме обърква, защото не знам на кой от двата да отговоря, брат. Еми, на двата, бе, аз ще ги повтарям. Как успяваш да си толкова автентичен? Това не знам, не мога да дам отговор. Следващия, не? Да, да. Кога мислиш, че липсва на сегашна сцена? Това е много такъв комплексен въпрос, защото всеки си има някакво негово мнение, дето той си е прав, благодаря ти. За него сам. Тебе, че казвай за себе си. Ами, какво му липсва? Според мен трябва да... Това процес на излизане на нови артисти, които са част от една генерация, да запалят по-младата от тях, за да може тази генерация да бъде по-добра
от миналата се едно. Сега виждам го все, по, все по-рядко, защото съм от генерацията на, на Five O'Clock, на, на много други кадърни артисти от по-младите, сега не кажа да изброявам. И ние, ние бяхме вдъхновени от, от генерации назад, в смисъл говорим групи като Knockout, след това и умеят нещата, от които са част Фарс, които също са някакви динозаври. И имам чувство, че нали, махленския хип-хоп е на, на много добро ниво в момента и той така или иначе е новото нещо и вниманието ще е по-насочено към него. Но нашия малко по-така алтернативен рапърски жанр, все едно куцат нови попълнения. Това е което липсва. Липсва да се появи някой готин, който да направи новата вълна и тя да запали ети всички нали, потенциални яки артисти на поколение. Говори за недобра приемственост между поколенията, така ли? И така, ако се изразиш, пак, е, пак съм съгласен. Ама има и кой да не е. Със сигурност. Мнения, мнения, бол, брат. Но разбираш какво искам да ти кажа, нали? Липса ми, липса ми да изкочи новия маняк и всички да ни е интересно да го следиме сега как ще се развие. Ще развие ли добре? Помисли за Джани. Ами Джани е този съответния, за който си говорим в момента. Този тип маняк. Да, и той много добре балансира между това да бъде MC и това да, той момчето си е born and raised Люлин. Той си е, си е генгста типче от, от младите тигри. И няма как да, смисъл, да, да не получи уважение от, и, и отношение в средата от всички, защото той е златната среда. Постоянно. Можеш да го поканиш на Глока Фест и да разцепи, можеш да го вкараш в Планет и да го напълни. Това е, това е силата. Аз, аз тичах по, по този тъч също, но аз започнах като някакво лирико, мирико, спиричал MC и публиката беше малко, брат, какво правиш? Докато той, той е част от тая среда, така или иначе. Картел Рекърдс и, и, да, бе, и всички врати, които има пред себе си. Не забравяй, че Киро, който е нали, в картела, шефа е от играчите. Шефа на музиката. Шефа на музиката е от играчите, но време има три албума все пак, който и да е. Не беше лесно да издадеш албуми това. А, така, тук отговорихме. Пламен Георгиев пита нещо такова. Пак. Да, те, те някои човек са задали по някои въпроси, аз съм ги разпилял. Имаш кешовица да си купиш само един албум, кой би бил той, без значение стил, година и така нататък. Те е такива много ами, ужасни въпроси. Аз знаеш как отговарям, първия, който ми светне, може да не е най-добрия след това. Не, не, това е много конкретно, не мога да е първия, който добре, ти... Добре, мисли го тогава, поправи се. Animal. Animal. Animal, лош. Добре. Категорично, в смисъл, no doubt. Имаш цялата свобода и избираш Animal. Е, не, аз имам цялата свобода и избирам Animal. Да, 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 това е интересно. Да, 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 да. В смисъл, добре. На български език е даже. Да. Даже да дори. Говорим за световно. Дан Цалев, какво няма връщане и му се чувства липсата? Кажи пак. Какво няма връщане и му се чувства липсата? Не знам, човек, тотално. Искам да отговоря на всеки един задал въпрос и... и... Не искам да се правя на интересен, не знам как. Нещо в живота ти е имало, което вече го няма и не мога да го върнеш. Състоянието, в което се намираше морската градина от перспектива на, на моите хора, които събираха там заради чувството, което изпитваха в компанията на, на всички, които са част от тази среда. Ти че му отговори прекрасно, какво не можеш да отговориш? Ти го зададе малко по-адекватно. Така, още два имам аз, три всъщност. И аз така. Добре, айде дайте. Айде, редуваме ли се. А тия са ти, от които не са за албума ли? Да, след малко влизаме okay, okay. в албума, тъкмо сме, аха. Аха на албума. Аха. На лайфове, след като изкара новия албум, малко му. Айде, давай. Кво е? Това пак за албума. Е мал... Добре, е, Кирил. Така една прелюдия. Кирил Христов, ще пускаш ли дистрак към Хазарта и защо? Ами според мен, докато не го пусна, няма как да разберем. Всичко е игра на интереси. Ама има ли го записано? Ами, има ли го записано според тебе? Според мен, докато не го пуснеш, се е много няма. Ти ще се биеш ли с Гоголът на кафево? С Гоголът на кафе? Да. На кафево, на кафево. Тази чудесна новинарска емисия. Не отговори ми, давай, отговори ми на това. Нямам представа, кой е еми, ето, аз отговарям както има, не е точно така.
Защото ти се активизира сега покрай това му политическо... Ма откъде знаете, че е за хазарта? Що си мислите, че е за хазарта? Не, аз не съм чул дисове, гледах ти коментари в постове. Има, по принцип се очакват дисове, не знам, що решихте за хазарта, за, по-скоро за други рапери. Ами решили се питат за него, защото... Но не ми се прави излишна реклама. Публично съм видя, че нещо не си доволен, само че аз винаги имам едно ново, аз не съм, да, не... да, да, в смисъл, аз няма да тотално отказвам да си кажа някакви политически такива гледни точки тук и сега, но не съм, наистина не съм доволен от това, че хазарта влиза в политиката, но няма да се обаждам, понеже не съм толкова компетентен в тази част и няма да рискувам да кажа някоя глупост. Да бе, той още не се е изложил просто. Именно. Е казал. Именно. Но въпросът е, че... Нямам намерение нещо на такива неща. Аз имам едно на ум след това хапване с зеленчуците, тъй че... Но, да, според мен е... Имах едни постове, които са to this or not to this. И единственото, което мога да издам е, че изобщо не става въпрос за хазарта, а за младо MC, което се прави на интересен. Е, ма ти си мисли, че той схожа от нещо друго, а всъщност според мен схожа точно от коментарите ти в постове за хазарта в политиката. Ми, те коментарите са по-скоро да споделя те нещо. Са, е така, да, нали, ебам ли са, не са ли ебам? Сега вярно не са на латиница, защото няма как, ама... Аз ти кажа, аз имам едно на ум. А ако се усеща, сте дали с... повод. Това да, е, кой както го усеща. Той го усетил, че все едно има. И затова те пита. И ти не искаш да обясниш повече. Цветелин Донов, освен ако вече не си се намерила извън. Не си добре, само за обума. Ако можеш да премахнеш черта от характера си, каква би била? Да се държа глупаво, когато не знам как да се държа, и да се държа арогантно, когато се притеснявам, братле, защото е... Защитна реакция. Да, бе, да, даже... Това сега даже осъзнавам, че е защитна реакция някаква, но просто... В дадени ситуации, брат, съм много нелеп, без да го осъзнавам, защото не знам как да изразя по адекватен начин това, което е вътре, брат. Добре, отговорим на човека. Сега да запитам в тази връзка, по някакъв начин промени ли ти се отношението, когато стана по-разпознаваем? Отношението към хората, случвало ли ти се да нагрубиш някого без да искаш? Смисъл, да, можеш сега да му се извиниш дори на човека, ако имаш някакъв пример. Периода 2015-2019, може би края на 18-та година, мога да се извиня на всеки един, който имал някакъв допир до взаимоотношения с мене. Тотално. И... Все едно вниманието, което получаваш, особено на някаква толкова крехка възраст, е супер интересно как ще ти повлияе, но едва ли би ти повлияло добре. И като си наивен, колкото наивен бях аз, мога да се саможалъжеш и да се държиш като човек, който си мислиш, че си. Но а като нямаш някаква адекватна така, все едно да се погледнеш отстрани, ти не мога да разбереш какъв си, ти само следиш това, на което се правиш, защото си супер объркан. И минах през, първо през, абе брат, аз съм тук някакъв много готин, смисъл, какво ми говориш на мене, до да паднеш от много високо година, след като съзнаеш колко глупаво си се държал и нали, колко ти е повлияло всъщност това на тебе, без да го съзнаеш. Сега съм по-скоро, мълчи си брат, не казвай нищо тъпо. И съм в някакъв такъв процес на седи си там, брат, кротко. А по някакъв начин нямаше ли някой, който да те напътства в тази твоя изведнъж душа, да го рече, слава смисъл? Ти не си свикнал. Аз това го виждам и в момчетата, на които аз се опитвам да дам някакви съвети или примерно някаква къл. Докато не се опариш, без значение кой какво ти говори, ти трябва да разбереш точно защо не трябва да го правиш това нещо отново, примерно. Или някакъв такъв пример, който да ти се случи на тебе, чисто житейски. Защото който и каквото и да ти говори, не го възприемаш на сериозно в ситуацията, в която се намираш тогава. И готиният пич, който се залъгваш, че си. Нали, в моя случай. А имаш ли някакви приятели, които изведнъж, т.е. не приятели, познати, когато са те видяли, че успяваш, се опитали да се хванат за тебе и едва ли не и те да... Ето това не е смисъл на който и да се случи, това е неизбежно да не дойде този момент. Какво правиш? Ти как в стъпи... началото си наивен, опарваш се, да. Разбираш как да различаваш кои са тия хора, как да скъсяваш дистанцията с такива хора, как да не позволяваш някакви, нали, потенциални, токсични
пичаги да ти, да ти объркват плана и, и това, което правиш. Защото ти като си съсредоточил в това, си сериозен в нещо, ти трябва само един дявол на дясното рамо да прецяка всичко. И нали, вече сме на 24-25 години там компанията ми, сме някакъв много тесен кръг от хора и наистина сме хора, които сме полезни един за друг. И все едно това така да се чувстваш пълноценен в компанията на някой, като се карате да бъдете по-добри един друг, като се помагате, като все едно го има това искреното пукане един за друг, ако мога така да се изразя. Вече сте заедно. Ильо, имаш ли други без въпроси? Без пияници в ядрото. Ами имам, да, ето даже давай, не е мое име на Димитър Славов, който е сенсей. Мисля ли си за емиграция? Наобщо съм го оставил за последно. Аз не мога да се представя да живея на чужд език. Тотално. Много странно. Не мога. Пердаш ли си на чужд език? Добре се справяш? Да, обаче няма да се събуда сутринта. И първият човек, примерно, който видя да му каже hello или good morning, в смисъл ще стане и ще каже добро утро, не мога да мисля, не мога да сънувам, не мога да правя нищо на друг език. Дори да правя музика на английски, дори да е на fucking патла човек, не мога да си представя. Мога да отида в чужбина, ако, нали, дай Боже, нещата тръгне добре, да направя някакво турне и да си се прибера в България. Да, тук пита да имигреш. Не бих отишъл да живея някъде. Добре, ви сега, поне съм много готин, ще стартираме с тебе едно нещо. Докато си лафим, то ли се сгънат на 4, аз сега ще нарисувам нещо, после ти от другата страна, после тя, после той и накрая ще видим какво сме направили. Сега ти можеш да започнеш да се задаваш въпросите за албума, докато аз си цъкна моята част. Добре, не искаш, аз ще почна с заглавието. Защо е такова заглавието? Бях някаква добре мишън комплит. Аз не съм свикнал така да работя. Аз искам постоянно да има действия. Толкуваме действията, така, не думите. На лайфовете, виж каква хубава прелюдия съм прекъсна, направила. Аз питах за носталгия. Да, и аз добре, съм давай, за давай за лайфовете. На лайфовете аз сега последните, след като изкара носталгия, забелязвам един друг секта. В смисъл, сякаш много повече се наслаждаваш да показваш това, което си изкарал. На какво се дължи това? Наистина ли е така всъщност? Добре, малко, но нали ще говорим за това. Най-обективният начин, по който го обясня е така. За първ път аз на сцена, нали, ти имаш, защото ти като си самокритичен, ти си в един магиосен кръг на да даваш всичко от себе си, но да не си доволен от себе си, защото винаги, всеки един път, когато ти имаш изява някъде, ти си с едно очакване, което колкото и добре си се представил в очите на всички, които не си ти, ти не си го покрил това нещо. Това, което ти си манифестираш и визуализираш, докато го правиш цялото това нещо, дори като съм с дистанционното или дезодоранта и си репетирам нещата, реално, защото аз си имам нов албум, редя си песните, пускам ги от първата до последната и докато не ги изкарам перфектно, аз няма да спра да ги рапирам. Въпросът е, че в главата ми това, което се случва, е това, което се случи на носталгия. И винаги имаш една лека фрустрация, че не става. В смисъл, те си скачат, всичко е наред, хората се чувстват добре, но ти гониш е този пик, който го видях тогава. И още по време на самия перформанс на класа, аз се чувствах някакъв друг артист. В смисъл, много се радвам, че си забелязала, че на мен ми беше комфортно на сцена, че говорих глупости, но не бяха супер out of pocket. Всичко беше, цено всичко мина точно така, както съм си го представил винаги. И се прибрах вкъщи, оставих ги да пият на градинката пред микстейп. И такъв, лягам си и съм развълнуван. В смисъл, не мога сега да заспя, съм с усмивката на лицето и съм и широко отворени очите. И такъв, хем си мисля, абе, май трябваше да остана да пия с тях, хем си мисля, абе, я дай да взема да седна и да направя нов албум. И изкарвам някакви 14 инструментала от заготовки, оставени проекти, някакви праша се лидят, ги донагласям и ги експортвам. Или 12 или 14 ще излъжа инструментала, готови, за да мога вече да седна и да се напиша втори албум на него. Всъщност тогава ли започна истинската ти работа по този албум, за който ти толкова говориш? Аз се чувствам, сякаш кариерата ми започна след промото на носталгия. Първото, което беше в микстейп, мисля, че на 22-ри. И от тогава имам някакъв много по-различен творчески заряд, много по... топиците ми са някакви много по-социални, много по-дълбоки, пиша какво много по-често. Топици? Просто се чувствам се като някакъв какво, различен артист. Какво са топици? Темите.
Много ми повлия това нещо и много се радвам, че стана, защото сега имам ли единственото нещо, което се гордея тук сега, нали, този актуален етап от време е факта, че успях да го завърша този албум и резултата, който видях на среща, което беше всъщност промото на албума и съм някакъв, още някакъв goosebump усещам като се сета за цялото нещо и просто да, искам да го направя пак. Започнал съм, няма, нали, за този, който правя в момента, няма да кажем нищо, освен че работя по него 24/7 и е някакво уникално. Все едно отново съм артист, не, нали, под формата на тук това ми е някаква нова кариера, ми по-скоро усещането, което имам, правейки музиката, мотивацията, която вече, в смисъл, не ми е нужно да се мотивирам, аз просто знам, че сега ще седна и ще направя нещо яко, няма го това съмнение в мен и затова се кефа и новия го ще е много по... много по-тегъв. Гаранция. Това означава ли, че преди по-трудно си записвал и се каним да го направиш? Тук бърз отговор искам. Да, бе, да. Да. Сега му е плюнуло по задължение с правил неща. Не по задължение, защото то това е, което правиш. Няма как да не го правиш. Да, не, ама сега се усеща някакъв ентусиазъм. Да. Това е третата съставка, която аз за нея моята мантричка, така че хубаво имаш талант, хубаво си бачкатор, но има една трета съставчица, която е ентусиазма и тя като изчезне, всичко друго е окей, но става пластмасово. Усеща се от хората. Усеща се, става пластмасово. Колкото и да е технически добре изпълнено, колкото и да е, нали, пазарно избарано, като не няма е тая малката емоцийка, енергийката вътре да го заредиш с... Абе да усетя, че хлипането ти наистина се е случило, не защото си измислил, че там ще е готино да го има, ами защото се е случило. То, брат, така или иначе, емоцията която изразиш в там, нали, съответното парче, е това, на което релейтват, извинявай, брат, просто да, сега тази, не се сещам на... Да, релейтват на това, което те изпитват, разбираш, и... Все едно, ако го нямаш това нещо в себе си, ако я нямаш тази пречка в живота ти или какъвто и да е твой личен проблем, който нали, пари тази искра, чисто творчески, ти няма как да го получиш този резултат. Ти не може да го изиграеш това нещо, не може да го... Да, точно това е, че въобще не говорим за крайно. В смисъл, то може да става просто и за парти, може да става просто за най-тъжната тема, но когато усетя, че ти си го направил, защото ти излиза отвътре, то се усеща, бе. И в случая дори най-силното е, когато човека, който го слуша и релейтне към него, той не е на тая станция, но просто ти го увличаш и го вкарваш там и той каза, брат, тук настръхнах, нали, за това говорим. Това няма как да го изложиш. Всичко останало има как. Цифрички, трендове, топове, класации, знаеш как е. Не, бе, то си има тип парчета, които нямат нужда от тази искра, за която си говорим. Но просто аз не мога да се представя да правя такава музика, нали? Аз му викам музика за нищо, защото да, много яко парчето ти харесва, но за какво става просто? Влиза в класацията и утре вече влиза друго подобно на неговото място и ти не помниш. И след 3 месеца, ако не си изкарал нова песен, нямаш песен, която слушаш. Те са по формула. Там е техническа схема. Добре, обясни ми защо носталгия. В смисъл, носталгия по какво? По морската. Мина за... Така или иначе, не само по морската, по Варната, не само морската градина. То са образите, хората, случките, всичко, което ме е култивирало като човек, пък камо ли вече като артист. То ми е там и не случайно има много препратки, но носталгия не е само за Варна. Носталгия е времената, в които, нали, колкото и да не съм осъзнавал всичко това отстрани, съм се чувствал най-добре. Това е оня пиковия период на секта, се едно. Че си здравим в устата си. И за едно начин, по който се чувствах тогава и положението, в което беше българския хип-хоп като интерес на среда от хора, беше точно това, в което бих се върнал. И явно това е начинът, по който се върна там, човек. Исках да е старата секта, да е постоянно. Аз дори не съм се променил толкова много и не спирам да чета някакви коментари. Стария секта. Аз им давам от тия парчета. Спри. За да какво са те? Ако някой иска да ти помогне с... Не, ще го прати на лично, няма да го напиша публично. Така, да.
Не че го искаха толкова много, им го дадах, просто съм такъв, добре, явно феновете ми им липсва нещо, което съм им дал преди. И ако аз не открия кой съм аз, за да изразя себе си, аз няма как да им го дам. И просто имаше някакъв такъв процес на леко дистанциране, такова малко по-изолиран. Не че изолиран, просто повече вкъщи, повече гости, повече обръщане на внимание на наградивните неща. Без значение дали е някаква свършена работа, разбираш, да поработи малко върху себе си, върху възгледите си и чак тогава вече да мисля някакъв албум и концепция за албум. И точно, нали, времената, в които съм се чувствал най-добре, са това, към което се връщам, мислейки си за този албум. Ами, защото тогава не си много мислил за да надграждаш да такова, това ми е, това е, ето ви. Имаше много малко проблеми тогава, брат, много по-малко проблеми тогава, за много по-малко неща трябва да се грижиш. Да. Беше някакво много... Аз пак ти казвам, това са изложбички, те няма нищо лошо да отразяват израстването на твореца и на човека чрез твореца, да го кажем, защото сега... То там също е една много дълга тема. Трябва ли да разграничаваме Филип от секта в случая, или който и да е артист от псевдонима му? И всеки има негова интерпретация. Ами не, аз се доближавам едно и също е. Обаче пък що не е, защото бичето, представя си да е такъв живота, или кис да ходят на рисуване, нали? И така, и така. Кой както иска отново. И кой както иска да го разбира, кой какъвто иска да слуша. Въпросът е, че не е нужно да... В смисъл, ти ако не познаваш един човек, каквито и впечатления да имаш за него, ти нямаш допир до този човек в естествената му среда. Защо да се мислиш какъв човек е и каква е причината да сравнява личността с артистичния образ, брато? Ти всичко, което казваш, то е последствие на това, което си преживял. Това е личното в артистичния ти образ. Да, всичко останало е изкуство. То не е здравей, това съм аз, то е здравей, това е изкуството ми. Което е част от мен, но това не е цялото аз. Да, хората не трябва да си мислят, че то са ходили на изложба, познават автора изцяло, познават частица от него в дадения момент. Това е. Просто нашия жанр дава много по-дълбок допир до личността, която стои зад парчето. Той спасява по този начин хора, които чувстват същото и не могат да го изразят, защото с кой си говорихме тук последно, но е факт, че тинейджери стоят сами вкъщи и слушат музика и това ги дига и им казва: е, виж, аз не съм единствения, по съм потънал, и други хора го имат, или поне са го видяли и са го възпяли и така нататък, което действително спасява хора. Получава съм и аз някакви много интересни съобщения, брат, дето понякога се чуда, защото това, ако е истина, то много ми осмисля съществуването, обаче не знам дали е някой фен, който много се вживява, или наистина тия неща, които ми казва, са факти и съм такъв, нали? Без значение... И в двата случая работи. Без значение, нали, в какъв етап е моя живот, има някой, който ми казва, че съм му помогнал. Нали, аз си правя някакви песнички там, брат, и някой ми пише, че съм му помогнал да превъзмогне някакви неща. Дето, в смисъл, това е лично и това е много... Това са много неприятни ситуации в живота на някой и ги чета тия неща, приедно в реквестите в Инстаграм и съм такъв, нали, каквото и да правиш, каквото и нагласа да си, не забравя и че. Някото взема за пример. Представи си, че тези хора в действителност нямат на кой да се опрат, а има много такива деца, които стои само вкъщи и това го повлича. Обърни се и огледай колко много 40 годишни има, които живеят във времето на R&B Sniper. Просто защото са се увлекли тогава и са останали там. Колко метал има, които живеят в времето на Бон Джови и на Гънс. Но те артистите нямат чак такава вина. В смисъл, ти не знаеш кой ще се повлече по тебе и така нататък. Добре, дай да вървим за албума.